Здравейте! Отново сме с нашата пациентка Сияна, с която завършихме успешно лечение с алайнери, което имаше 17 алайнера в горна челюст и 9 алайнера в долна челюст. Да. Искам да те попитам, по време на лечението имаше ли болка? Как се чувстваше? Добре се чувствах, само в началото имаше малко болка, но после не се усещаше нищо. Като изтръпване ли го чувстваш? Съвсем леко. Като сложиш алайнера, примерно колко дни го усещаш? Два някъде. 2 дни имаше лека болка, леко изтръпване и след това? След това нищо не се усеща. Добре, а някакъв дискомфорт друг имаш ли? Не. Някъде нещо да убива, да боцка? Не, бяха си удобни. Нямаше никакъв дискомфорт. Не. Добре, а искам да те попитам, забеляза ли някой, че носиш алайнери въобще? Не, никой, трябваше да им казвам. Наистина ли никой не те забеляза? Значи ние сме направили напълно невидимо лечение с теб. Да. Така ли? Само ти забелязаха накрая усмивката. Да. Колко е красива. Добре, ние сме готови вече с ретейнера, който трябва тя да носи сега, след приключване на лечението, за да може да запазим зъбите в този вид, красиви и подредени. Може ли да се усмихнеш без алайнера сега? Добре. И сега искам да сложим алайнера отново, ретейнера. Така. Добре, чудесно. И сега да се усмихнеш с ретейнера. Добре, усещаш ли нещо? Не, нищо не се усеща. Болка има ли? Стръпване? Няма. Нищо. И е почти незабележим. Да. Чудесна си. Благодаря ти много. Моля. И си много щастлива с твоята усмивка. Да. Чудесно. Благодаря.